Здрасти, батя Христозов. Гласия тук с BioHorizon схемата. Мръсната схема. Само да направя алайна. Това е новото CBCT с новия скан. Защото първично тръгнахме да работим по старите. Да видим какво стана сега тук. Правим впечатление, че колкото пъти да го изравнявам, примерно виж тук контура е окей. То е новото CBCT с новия скан. Обаче зъбите леко бягат от контура. Е, виж примерно тук сега как е. Което хипотетично ще дръпне водача леко напред. Не знам, подвижни ли са тия зъби, скана ли ти се е бъгнал. Има нещо. Ще дръпне леко гайда напред и съответно осети на имплантите ще са с няколко градуса по-напред. Просто ти го показвам да знаеш. Така. Тук ги няма зъбите, му пък говори пък контура. Тук контура пак е окей, т.е. централите не е. И тук контура ти е окей. Просто на централите имаш малко нещо си, предните два. Не знам що. Споделям ти го да имаш предвид, тъй като аз го правя водача по в вертикална посока няма. По новия. Така. И какво ти нагласих? Пуснах Tapered Plus. Те де факто са Tapered Plus, Tapered Pro, Internal и т.н. Всички ти изкарват еднакви втулките и че мене ето и не ме интересува кой знае колко много. Така. И сега ще покажа как съм ти нагласил. 1.6 го тилтнах малко. Нали ти казвам, че тук малко се разминава контура и го виж къде бяга. Нали, така че лаксъпа не е точно на той място. Сега леко скана са и изклифенчо. Но той е лаксъпа, тъй че няма голяма драма. Просто по генгива го изравнявам тук, а пък тя не е много. Виж къде отиват нещата. Light meshes. Това ми е сегментираното CBCT с първичния скан с лаксъпа. Нещо някъде мърда, защото са поразместили явно нещата. Но като цяло е окей. Просто непцето има доста голямо съвпадение, а пък нагоре куста сегментираната се размества, което тъй, случва се понякога. Сегментацията е дел на изкуствения интелект и понякога може да е неточна. Така че не искам да се впечатляваш тук брутално от контура. Тук идеята е просто да гледаме зъбите чат пат къде са, нали, да ги оцелим. Така, и какво съм ти сложил? Tapered някакъв 3.8 на 9. Реших да го тилтна по няколко причини. Първо, че ще покри малко кантилевера от гледна точка на конструкцията. Второ, че импланта попада в доста по-прилична кост. Иначе е наистанена и така.
Мисля си, че ще обереш този ъгъл с 15 градуса мултиюнит. Като идеята е, като слагаш мултиюнитите, за съжаление на екзокада не мога да ти ги не мога да ти изкарам мултиюнити. Идеята е, като слагаш мултиюнита, като го завъртиш, дупката, в която ще се завива в конструкцията, да бъде максимално палатинална. Да не го обърнеш наобратно и да ти излезе дупката на завинтовата фиксация през вестибуларната страна. Така, да. 3,8 на 9 имплант номер 1. Наречен 1,6 да кажем. 1,4 съм го пуснал 3,8 на 12. Потопил съм ти ги малко по-дълбоко. Що чап зануляваш тук космос едно друго, да има някакъв мегдан, деца вика. Но за да сложиш водача, е хубаво леко да разтвориш гингивата. Защото виждаш, че втулките малко на, тук на последния няма, втулките малко навлизат в гингивата. Нали, нормално е при по-дълбоко разположение на имплантите и съответно да не ти надигни, да може да си сложиш водача като пич. 1-2 трябва да извадиш и корена, за да можеш да сложиш водача. Виждаш къде навлиза втулката. Нали, ако трябва, трябва пилниш от куста, за да мога да го вкарам този имплант, тъй навътре. Тъй се получават нещата, че трябва да освободиш водача, да може да лени. 3,8 на 15 съм ти заложил тук. Тъй. Ако бъди готов тук да имаш 3,8 на 12, би изглеждал по този начин. Ако тук се щупи, тъс пък не работи за BH. Та... Добре. Така, ако ти се щупи прикосната редукция е тая вестибуларна част, защото тук може да има фенестрация. Бъди готов, тук не е 15-ка да сложиш, ами 12-ка. Т.е. тук си взми 2 импланта да имаш. Окей. Okay. That's it. Така. 2-2 да е наречен, съм ти го кръстил 4-2 на 12. Тук нямаш интерференция с кост, но пак втулката навлиза надълбоко в меките тъкани, особено палатинално. 4-2 на 12. 2-4. 4-2 на 12. Тук може да опре някъде на кост. Трябва да го жулнеш ето и преди да слагаш водача. Виждаш как съм го... Ти отново и него, за да можеш да покрим този сегмент. И съответно можеш да си сложиш временна конструкция в приличен размер. Просто е важно мултиюнитите да ги нагласиш хубаво. Нали? Тук отпред, ако не ако, ами трябва да сложиш 15 градусове. Защото ще ти излязат дупките отпред. Тост е прав. Тост е пак 15 градуса. И тук съответно пак ще имаш един 15 градусов. И е важно тъй да го слагаш, че да излиза максимално палатинално, за да няма дупки по конструкцията вестибуларна. И на 2,6, нали, понеже зъб 2,6, тъй да кажем, той е да кажем 8 или 7, той ще бъде позиционерна водача. Аз не мога да ти направя водача и за него. Тоест, виртуално ще екстрахирам зъбите, него ще го оставя.
за позиционер, като свършиш с цялата история. Може да извадиш зъба и намерих, че имат tapered immediate molar 7 на 7 bit. Което тъй като гледам каква алвеола ще гръмне тук, да ти кажа ли може и да стане такъв имплант, ако ли не. Имат mount free, какъв е тос? Mount free tapered 5 и 8, не знам си колко. Има тук някакви, сега не знам обаче ти какво ще имаш, нали, така. Иначе другият ти вариант е 5 и 2 на 9, но ще трябва да направиш малко синус лифт. Но аз тук имплант няма да, няма да имаш дупка на водача. То ще трябва да си го сложиш фрихенд. И съответно, другото много важно нещо е примерно преди да го сложиш този имплант, преди да извадиш този зъб, да направиш един скан, като хубаво излезе ей тая част на непцето, нали, скан с сканбордите, нали, сложиш мултиюнитите, сканбордите, един скан да направиш или отпечатък там какво ще вземаш, но е тъж част на непцето да излезе заедно с този зъб, защото те ще бъдат референция, по която много лесно да се изравни лаксъпа, който сме планирали. Иначе ще влезете в червеното. Просто няма да стане работа и ще трябва да се взема горен-долен модел и височина да се определя, шаблони, глупости и става лошо. Та, след като направиш скан, тя и без това и конструкцията няма да стига до тук. Тогава извади зъба и сложи си тук просто един имплант, да си спокоен, че вече си извършил скана. Понеже виждаш как е разположението на имплантите и съответно аз трудно бих могъл да запазя някой зъб, понеже може да се пробвам тройката да запазя и ей тая тройка, оказва се, че канюлите всъщност са по-тесни, което е готино. Може и да го изложим на някъде. Не. Ами ще оставя тогава зъб едно-едно. 2-3 и 2-7 да го наречем. Другите ги махаме от играта. Така си ги представям нещата. Тоест аз сега го махам 2-6. И той остава за фрихенд изпълнение. Окей, окей, окей. Слагам ти по един латерален пин. Я да видим. Не знам ти дали ги имаш тест на Bill Horizons всъщност. Дали ги има в сета. И за да не експериментираме излишно. Направо слагам един и такъв. Ей тук мога ли да накува един? То пак няма кост тук.
И тук няма кост. Супер ко. Ей, тук в централната линия ще изпукаме един латерален пин да се знае. Ей, тук. Той ще държи. Дигам ти го малко нагоре, да може да ти картира устната. Нещо е такова. Много да не навлиза, па да не влезеш в инцизалния канал. Така. Ние всъщност зъб 3 ще го извадим. Я да видим през него може ли нещо да накоем. Ето така отдолу. Но има вероятност да ти охлаби ложат. А то няма място. От тази страна пак няма. Но назад отива вече. Та е, тегало е, тегало е. Но е, тук ще го забиеш в етъс частко. Все ще държи нещо. Просто ще ти го изместя. Е... Така, да ти е удобно някак си да работиш. Ей, тъй. Тука... За какво да слагам? Той ще остане този зъб и този зъб и този зъб. То даже от този няма смисъл. То просто няма смисъл. Едно 8. Едно 3 ще остане. Може да се наложи да жулниш малко самата тройка, за да ти влезе водача. То ще остане. Тоест имаш 1, 2, 3, 4 точки. Окей. Да виж ги нещата.